През следващите месеци жителите на най-големият бургаски квартал Меден Рудник ще трябва да се запасят с много търпение и железни нерви. ГЕРБ в Бургас вадят силен кос и слагат на предизборния тезгяк дългоочакваната реконструкция на един от най-възловите булеварди, които свързват комплекса с централната градска част. Един от най-грандиозните предизборни ремонти на община Бургас ще започне именно от тук, от кръстовището, което свързва двата булеварда Александър Георгиев Коджакъв алията и Захари Стоянов. Отсечката, която ще бъде ремонтирана, започва от булевард Александър Георгиев Коджакъв алията, преминава по Захари Стоянов и завършва на пътният възел Детелината. Началото на строителните дейности е 1 април, а обещанията са до лятото всичко да приключи. Пътят ще струва 1,5 млн. лева, като основната част от парите идват от Европейският фонд Солидарност. И установихме, че в определени участъци носещата основа не е добра и там ще се направи пълна реконструкция с изземване на сегашната основа и полагане на нова основа на пътя. Това, разбира се, малко ще забави самия процес и времето, за което ще се извършва ремонта. От общината обещават стройна организация на движение. Движението, докато траят ремонтните дейности, ще се осъществява само по едното платно, там където е затворен участъка. Разбира се, това неминуемо ще създаде затруднения. Приканвам още от сега всички живущи в Меден Рудник. Най-добре е да оставят за известно време автомобилите, личните, с които ходят на работа, и да ползват градския транспорт, защото приоритетно ще осигуряваме възможност за движение на автобусите. Жителите на Меден Рудник обаче се съмняват в три неща – организация, период и качество. Това, което да кажа, че бързо ще се възстанови, защото ние много пъпливо действаме и със сигурност ще има тапи големи. Трябва да има добра организация, иначе как? Ще бъде трудно за придвижване. Това задръстване просто не знам. Нямам думи. Ужас е. Шофьорите още помнят как през 2011 година хиляди коли всеки ден стояха блокирани заради другият предизборен лъскав проект на ГЕРБ – изграждането на пътният възел, известен като Детелината. Проектът е старомоден и до ден днешен ползите от него са спорни. Булевард Захари Стоянов е единствената връзка на Меден Рудник с централната градска част на Бургас. Как ще бъде решено движението на автомобилният поток, предстои съвсем скоро да разберем.